Уважаеми колеги, следващата точка от моята програма е изработване на проекто устав с необходимите промени в него и предлагането му за гласуване на Общо събрание. Естествено, това ще стане в Комисията по нормативни документи с участие на Управителния съвет и всеки друг, който се интересува от тематиката. Смятам това нещо да бъде публично достъпно в формата на форум, подобен на тези, както е в Facebook Forum Cup, където всеки може да изрази мнение и да нанесе корекции още по време на работата. Това ще гарантира, че членовете ни ще са информирани и делегатите ще са информирани и при следващото общо събрание ще може да се вземат бързо решение. Според мен има няколко неща, които ние пропускаме като камера и някои неща, които сме се самоограничили в устава. Едно от тях, което открих в закона и ми направи силно впечатление в устава, е, че по закон членството в камера не се ограничава по никакъв начин. Закона няма текст, който да казва кой може да бъде член на камерата. И това е нормално според мен. Ограничението е за членовете, които могат да имат пълна или ограничена проектантска правоспособност, т.е. за проектантите. Те трябва да имат съответната квалификация и стаж. В устава обаче сме се самоограничили и сме казали, че член на камерата може да бъде само човек с магистърска степен по архитектура. Според мен това е абсолютно ненужно и не отделя от обществото като гилдия, затворена сама в себе си. Време е да се отворим към него и да можем да приемаме асоциирани членове в камерата, както е в чужбина. Какво имам предвид? Асоциираните членове са хора, които се интересуват от нашата професия, искат активно да са информирани за нея, могат да имат полезни връзки и знания. Тези асоциирани членове могат да бъдат както възложители, така и студенти и други хора, които се интересуват от това, което правим ние. В момента съм сигурен, че сте скептични, ще кажете, никой не се интересува от нас, никой няма да иска да членува. Мисля, че не е така. Аз лично в практиката се срещам много хора, които ми казват, че още от детските си години са мечтали да бъдат архитекти, но са тръгнали по друг път и са избрали друга професия. Тези хора са потенциални членове на камерата. Всички студенти, които в момента учат, също са потенциални и много полезни членове на камерата. Ще дам за пример Америка. Там членовете, които са проектанти, имат проектантска правоспособност. Асоциираните членове нямат такава правоспособност, нямат право на глас и нямат право на управление, но въпреки това са много полезни за организацията, чрез дейността, която развиват, чрез участието в работата, чрез социализирането на архитектите с останалата част от света и естествено чрез плащане на членския си внос. Мисля, че е абсолютно ненужно, дори глупаво бих казал, ако имаме хора, които искат да платят членски внос и да са част от нашата камера, ние да ги върнем и да им кажем не може. Защо да не може? Това е нещо, което лесно може да се оправи, то е само в устава. Закона няма никакво ограничение за това. Другото важно нещо в устава е да се определи управителния съвет, как ще работи, по какъв начин ще му се търси отговорност и по какъв начин ще бъде проверяван. В момента работата на контролния съвет е много ограничена и се свежда до препоръки, които не са по никакъв начин обвързващи за управителния съвет. Това е все едно да ме спре полицай пътен и да ми предложи като препоръка да платя глоба за извършено нарушение. Това е абсолютно абсурдно. Смятам, че това трябва да се промени в новия устав и аз като кандидат за председател на управителния съвет бих искал да имам силен, корективен, контролен съвет, хора с опит и съзнание, които да могат да ми покажат грешките и пропуските в работата и аз да бъда принуден да се съобразявам с тях. Едно от нещата, които са важни, е
тази комисия, този съвет да има независимо финансиране. Не може човекът или органът, който трябва да контролира, всъщност да оторизира заплащането на този съвет. Това става отново абсурд, няма как да работи. И все пак накрая по точките за устава бих искал да кажа за Общото събрание. Общото събрание наистина трябва да се помисли по него, как да стане това. По принцип членската ни маса расте с новите колеги, които завършват. В България са малко хотелите, които могат да приютят 400 човека и да осигурят зала. Примерно до година може би ще трябва зала за 500 души. Мисля, че всеки от нас може да помисли за това как е редно да се организира избора на делегати за Общото събрание и да го предложи във форума. Аз лично се интересувам от всяко мнение и смятам, че е много по-добре да има разговор с опонент, отколкото да се среща апатия, така че всякакви мнения са добре дошли. И ще се радвам да ги прочета. Благодаря ви за вниманието.